Така прави Бойко. Норма. Не като него и ние, де. Да. Няма така. Не трябва като Бойко. Много мозък имаме. Ние също ще говорим в стихотворна форма, защото това, че ще говорим така, означава, че сме вдъхновени. И така, започваме. Това, което аз и Зори ще рецитираме, е на Киплинг стихотворение, но това, което Доби и Радо ще продължат, е наше творение на нас четирима. Общо. Истинско вдъхновение и озарение. Добре, че енергията беше. Така започваме. Ако запазиш ум, щом полудяват, околните и теб винят, повярваш ли, когато се надяват, с невярата си да те заразят? Ако търпението си запазиш и на лъжата не отвръщаш ти, ако откажеш да намразиш, без гордост теб да запомти, ако мечтаеш и не се забравяш и мисленето не превръщаш в цел, и пред триумф и крах ти се изправяш, еднакво ведър и еднакво смел, и казаното чуеш изкривено от зли уста, без да се разгневиш, и видиш делото си разрушено, и се заемеш пак да го строиш. Рискуваш ли богатството си цяло и загубата твърдо понесеш? И после пак започнеш от начало, без нито дума ти да споменеш. Ако сърце и мускули и жили напрегнеш ти дори и след смъртта, и пак в себе си намериш сили да наредиш, преследвайте целта. И съхраниш духа си сред тълпите, а скромността си кралския палат. Ако ни брат, ни враг не наредите, и ако с мяра всичките ценят, ако секунда ти не попелееш и мега безпощадно бързотек, благата земни, сине, ще владееш и нещо повече, ще си човек. Сега нашето творение. Ако в теб аз вярвам, то бих последвал те до края на света. Ако доверие в теб аз имам, то бих литнала след теб дори и без крила. Ако нуждите ми разбереш ти, то доверието ми ще разцъфти. Ако лъжата вече е баналност, то изисква се от организацията лоялност. Ако не разбереш другите преди ти да си разбран, то ще си останеш сам. Ако имаме ценности споделени, то ставаме адаптивни към околните промени. Ако отворим сърцето си към друг, то вижте, чудо става тук. Ако знаеш кога да спреш, то ще продължиш безкрайния растеж. Ако имаш емоционална интелигентност, то ти развиваш своята компетентност. Ако следваш своята мисия, то посока ясна имаш ти. Ако не следваш старите модели, то слагай си високи цели. Ако имаш кураж и дисциплина, за да ги изпълниш, то света ще преобърнеш. Ако имаш ясна визия, то следваш ценностите си. Ако даваш пример личен, то превръщаш се в лидер героичен. Ако почнеш да изпитваш ти емпатия, то ще усетиш екипна симпатия. Ако намериш своето вдъхновение, то ще постигнеш душевно озарение. Ако преодолееш своята реактивност, то отключва се в теб креативност. Ако следваш своята кауза, то няма да имаш творческа пауза. Ако ценностите, принципи и цели слееш в едно, то само тогава ще постигнеш съвършенство. Ако подкрепяш другите в развитието им, веднага ставаш лидер любим. Ако умът ти се стреми към познание, то душата ти жадува признание. Ако промяната зависи от всеки от нас, то нека да чуем нейния глас. Ако сте харесали тази селекция, то успешно сме представили нашата рефлексия. Браво!